Roberto e fanno il filo di San Pisano. Natalia Garcia. Ще видим сега и втората състезателка на Испания, Наталия Гарсия. Което коментирахме преди малко. То изглежда лесничко, но всъщност много често се греши на това. Може да бъде доволно от цялостното си представяне, въпреки тази грешка на лента. Да. Имаше няколко неточни изхвърления, които също се наказват. То не се вижда от зрителя, но се наказва в изпълнение. Виждаме сега, че е подадена контестация и за оценката на Линоя Шрам. Доста контестации се събраха, които ще трябва да бъдат разгледани, така че след края на тази ротация ние ще ви кажем временно класиране с неща, които да наказват. Този обръч съм го виждала много по-добре изпълнен, но, както казвам, нека да я поздравим. Наистина добро състезание направи Салус. Това, което тя